И здравствуйте, дурда, автомат, друзья, все каждый глядите, вы за мной назовем за экран на читога. Дочки, дай нас кату... Видео, короче. Значит, дай нас кату, дочки, ой, тука за нас. Ой, тука, ой, тука. Значит, смиллионит. Дочки, дай нас кату, за лево, без... Зашел на страну, значит. Дочки, дай нас играем Лама Мастер. Ако не знаете, что я Лама... Лама... Бла-бла-бла. Лама... Давайте за сбор спробуем. Ты видите, как не знаете, что я Лама Мастер. Значит, имате пушки буквально Epic Pampo, нова SMG, нова. И едни еще ги стигне до ламата е зема и добива Infinite Blade и треба да губива, например, аз да го вземам Infinite Blade или треба Лео да губивам, а Лео може да вземи пушки, например, Epic Pump, Six Shooter, то че се блъбъл, все шо сака, така да, айде да започнем, Лео. Иди. Дички, дели Аплу, то още сме, дички, дели Аплу. Хвала ви на поддръжка, дички. Значи знам дека ви се свидел. Гледате, аз имам Six Shooter, Лева има Six Shooter. Да. Grab the Llama Jewel to become the Llama Master. Еве, ова треба да го направим. Идеме, 3, 4, почнуваме. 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 Чуваме ламата, дочки. Аз се морам да я зем. Ево, Лео. Значи, добро ли е, да купите... Гледайте, вака, я трябва да губим и гледайте Infinite Blade добите. И тук имам пушки сега, защото морам да губим. Лео, това е пушки. Това е мога не. Не има онако от забава. Добре. Трам шотган, джиджи. Хай си, Лео. Ай, граплинг ќе вземам, но ти... Треба бегам. Да си фрилим. И не издаме с тебе, те варам ли? А, знам. Вага, сега му направиш. Еве си, Лео, те гледам, Лео. Thank you.
Dobra, aj se nema vidni žena. U, dobre, butu ga zjeblja. Nilo! Ne smiješ ga. Me razbunja? Jela, jela. Jela. Nilo! Marš! Ti bela marš, ljo! Ако искате лайк долу, къде си къде се бравя, да се подскавай на мога да гледате на другото, да гледате на мен. Чао!